хора! Тръгнахме на разходка с Цецо Орела и Ваню Геймъра. И какво да ви кажа? Децата видяха една много яка лада. Яка за тях. Аз съм израснала по времето на соца и за мен тези лади са си чисто ретро автомобили. Не искам в никакъв случай да се връща това време с тях. Но те се кефарят много. И да ви кажа честно, ще си позволя да запиша клип. Гледайте техните мечти какви са. По-точно чуйте ги. Техните желания след като изкарат книжка какви са. Какви глупости искат да правят. И какви коли искат да карат. Ако този клип ви харесва, цъкнете по един лайк, за да знам, че ви е харесал. За да правим още подобни такива клипове. А сега ви оставям на децата Цецо Орела и Ваню Геймъра. Май брат, значи, малка става, като има книжка, брат, има една лада, ама е така скрушена, да може, като я направи, брат, да ходиме на събори, на дрифт клубове, ще въртиме. Искат да ходят на събори на дрифт клубове. Ще се въртиме, ще даваме яко саджаци и ще много яко работи. Да, да кажа, че са всеки якото. Направо толкова. Само да ви кажа, че часът е 10 часа вечерта. Ние се разхождаме по улиците. Луната се вижда. Не завара диференциал. Какво ще правиш това? Какво ще стане като завариш диференциала? Какво ще върта поле? Тогава ти какво ще караш? Какво ще правиш? Лъкиц. Ще го бъде. Какво ще му слагаш? Какво? Чакай да фуна. Какво ще му сложа? Знаем, ще го. Москвичи са AMG. Чувате ли ги? Знаеш ли колко коня? Магарята. Значи ще ходя да се подори, брат. Аз ще идам това, като ти са москвича. Там ще ги убием, брат. Това ще ги правим, се носи го, брат. Яко. Единият ще кара лада, другия москвич. Как ще се дуйка, бе? Яко, брат. Ето горе гасите познани. Яко ще се бъде. Ние джанти като ги сложим. Ямо е като дупка за сравнение. Дуи, двигатели. Извънка така шик ще си направо. Гана, видят си сами са качат. Сеща се. Аз имам и фарове. Сещам се. Ти да видиш. Опа, така ли ще кантариш москвича? Брат, слушай маса. Много добра идея. Стали, брат, кеф ли там? Да. Оха! Ще крадем на друме фларата. Какво? Ден Марике, то тъпо, где ще мога го изкачиш? Еми, Цецо ти ми направи тунинга, така че би трябвало да го изкача. Дай да... Дай, че пък какво прави? Глей! Шип. Глей, търпалока! Видяхте ли какво прави носа, който ми направи Цецо? Няма проблеми с трапалоците. Просто с пълна газ си минавам навсякъде. Подочуй ги аз, че иска да крадат ларата на Друмев. Ай си кради по една овца. Ай, за генфилден. Тук някъде по ливарите се чуват овце. Право с поля. Дай, всяката набара някакво куче. Ако ви излезне някакъв коч
Ще се чудите къде да хващате, момчета. Сядал, ей! На съседка. Не мога да се качиш отгоре да видиш това. Сигурен? Сигурен съм. Гледайте ги тези какво правят. Айде, Ай, че съм нервен! Айде! Айде! Vai! Ai, escrevi isso! Как ми заби? Не е смешно! Чак си разбия зъбите, бе! Бързо вклептаваш! Как се оборна, брат? Мога да пробвай! Ти вижте, че има. Ау! Пред носото, брат! Аз съм друмер съм! Майка ми. Айде! Това е съкачане, свада го! Ай, брат, мъч. Искам се! Ай, Ма после няма да стана! ще си откроя. Ай, ти мъчкиеш. Рой на кичите. Айде, Рой. Пада батерията! Така правят, когато не са под мой контрол. Ау! Стига са хили! Не е смешно! Стига! Ай, брат. О! Ай, да оборна. Стига де! Та някакъв брат смях само не. Шаран бъде с комшиите. Това ми се изкриви. Вече се скриви, комо чопата. Така. Ей, Оп! мъчката. Оп. Кой си? Поми! Това няма амортисори. Това го купувам, честно ти казвам. Ето това е ларата на Друмев. А дали тези двамата ще я подпалят и ще я откраднат? Очаквайте следващия клип в света на Марийка.